те не знаят, че нас не може. При нас има 10 000 зубокръпки в града. А те са вкусни? За милка, бе. Милка ми хубава. Да, се стои нещо. И тя ти клетката. Много е хубава. И той е само за малко почта. Тя ми казва толкова и след половин час ще излезе там. За малки, ама малките усират своите си. Ти представяш ли ако са по-големи, какво ще направят нещо? Раздират цялото. От този гледа точно да не са. Аз купусна карта вътре, нашата за един час ще му разкажа. Да, нещо така са отвидат, той за мен нищо. Така виж как. Директивчик. Как си играем? Упс. Хванахме някого в... то просто се следа. Или опитко. Отделно помещение за стационарни клетки, повечето. Ето доброто дородно на някакви такива стационарни клетки. Има нещо много хубаво. И не е толкова студено, защото ви писува студено. Беше